Проследяване на поръчка, направена от wikiva.com. В електронната си поща ще получите имейл с данни за поръчката си. В имейла ще намерите бутон «Документи» и проследяване на пратката. Използвайте го, за да се отвори страница с цялата необходима информация за поръчката ви. В страницата за проследяване ще откриете следната информация: номер на поръчка, дата и час на входиране на поръчка, избран метод на плащане, метод на доставка, крайна сума на поръчката с включена доставка. В секция «Документи към поръчката» ще може да изтеглите всички важни документи, съпътстващи поръчката ви, като фактура, гаранционна карта и така нататък. От бутон «Преглед» може да отворите конкретен документ, също така да го изтеглите или разпечатате. От секция «Проследимост на пратката» виждате всички важни данни и информация за пратката ви. Куриерската фирма, която ще достави пратката ви, номера на товарителницата, броя на пакетите, които да очаквате от куриер при получаване, метода на доставка, избран от вас, когато сте правили поръчката си. Виждате точната сума за доставка, хронология на изпълнение на доставката,